днес работят и всички банки. Големите туристически компании възобновиха чартърните полети до страната. Туризмът осигурява приходи от над 11 милиарда долара годишно и дава работа на всеки 8 египтянин. Потокът от посетители към пирамидите и Сфинкса все още е по-слаб от обикновеното. Последния път, когато идвах тук, беше пълно с туристи, а сега съм сама със себе си. Чудесно е. В нашата страна понякога също е така и въобще не сме изплашени. За първи път от началото на протестите врати отвори и египетският музей, който се намира до площад Тахрир. По време на протестите вандали изкочупиха част от витрините и откраднаха някои ценни експонати. По-късно част от тях бяха върнати в музея. BTV новините в неделя вечер продължават. След малко, на фона на дискусията за пестицидите, значително поскъпване на зеленчуците през изминалата седмица. И още. Заради кризата такситата намаляват цени. Къде от нас се случва това? Дали минало тръгна на световно турне, ще мине ли близо до България? Честитка с снимка по почтата ще получават от утре шофьорите, засечени с превишена скорост. Вече официално влиза в действие новият електронен фиш. С новия ред, освен да се дигне събираемостта от глоби, трябва да се съкрати времето между нарушението и заплащането на глобата. Как ще стане това, ще ни обясни нашият репортер Асен Иванов, който се намира при една от камерите на пътните полицаи. Добър вечер, Асен, да обясним още веднъж на зрителите какво точно ще представлява електронният фиш. Добър вечер, намираме се при най-обносната камера на Карпатна полиция, тази, която е на Цариградско шосе. Въпреки че утре официално започва действието на електронния фиш, до този момент повече от 300 нарушители на законно движение в пътището са получили ето такъв екземпляр, този е празен. Такъв се получава, който наруши